дами и господа, кой се помръкно лута? И аз се помръкно лутам. Е, мена, е, вина мене. Владеем ги чужди езици. Ей, добре дошли, имаме днес много да дам, много да се разходим, много напрежение да ви създавам. С първия ми гост ще има всякакви неща по масата и тук зад мен. Стория, не знам какво ще има, но ви обещавам, че ще открием заедно. Значи, ние от телевизията с години се стараем да ви създадем впечатление, че не ви виждаме през телевизорите. Но, приятели, всъщност ви виждаме. Много ясно. Аз сега ви виждам, че сте едни много отрудени хора, затова нека преди да сложа на тази маса няколко камъка и къде по-неприлични неща, да сложим няколко новини от последната седмица. Айде, почнахме. Мерси. Започваме с един добър пример, с едно геройство, а именно с фелацио предотвратиха грабеж на бензиностанция в Братислава. Значи точно в този град служителка на бензиностанция предотврати въоръжен грабеж по необичайен начин, прилагайки орална любов на нападателя, като така успяла да го задържи до идването на полицията. Органите на реда заварили нападателя и служителката по органи и след кратка борба задържали 24-годишния обирджия. Според местни медии, при пристигането на полицията, смелата служителка рухнала на пода и казала: не мога повече, отведете го. За мен е изключително любопитна техниката на задържане не само на служителката, но и на обирджията. Значи, ти, момче, да задържиш толкова дълго, че чак да дочакаш цялата процедура, некой да звънне на 112, па да изчака да му вдигнат, па докато обясни, па докато му повярват и знаете, че говорим на шопски, че това се случва наистина, па докато му звъннат от районното да питат точно на кой адрес е бензиностанцията, па докато изпратят спецчастите, защото това не е ситуация за една патрулка. Цялото това време този младеж държи, задържа, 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 задържа. Извинявай, аплодисментите са за теб. Абсолютно сме впечатлени, защото ако бях аз на негово място, 20-25 секунди и щях да съм вече на две преки от бензиностанцията и то на свобода. От полицията напомнят, че такъв тип инциденти не са изключения. Миналия ноември, между другото, обирджия завърши с отхапан пенис и с присъда за нападение. Е, това беше смешното, между другото. От цялата тази информация стигам до следното заключение. Това, че пред теб стои чисто гола жена, не значи, че не е тежко въоръжена. И за да приличаме на истинска новинарска емисия, продължаваме с мрачната криминална хроника. Ревнивка на мушка мъжа си с какво? Не. Жена на мушка мъжа си с нож, естествено, тривиално няколко пъти, след като откри в телефона му негови снимки с по-млада жена. Впоследствие обаче се оказва, че на снимките е самата тя като млада. Те са направени преди години, когато съпрузите все още са били гаджета, излизали са. Мъжът решил да отвори старите албуми и да дигитализира част от снимките с телефона си, нали, което се оказало почти фатално за него. Докато получавал пробожданията, той отчаяно се опитва да обясни на съпругата си, че това са техни снимки, когато са били по-млади, по-слаби. Нали, изглеждали са по-добре. За негово щастие, съседите са чули писъците и извикали полиция, която предотвратила пълното транжиране на човечеца. Съпругата е задържана от властите и сега е в очакване на присъда. Вече знаете защо снимките трябва да си останат в албумите и защо аналоговото е по-добро от дигиталното. Защо? Нашия премиер също е наясно с тази мъдрост и вероятно помните, наскоро изпрати на сръбски президент Александър Вучич картина от неговото посещение в България, която е създадена по абсолютно обратната система. Тоест, от дигитална снимка е вдъхновен и създаден този шедьовър, който породи много коментари в периодичния печат и социалките. Не за друго, а просто у нас рядко се прави нещо толкова добро. Авторът на тази картина, Симеон Кръстев, Бог да му даде дълги години творчески живот и нормален такъв, обясни, че е изработена по поръчка, както Тициан на времето е рисувал креле и папи. И за да не остане това похвално дело, просто е така единичен акт, ние решихме да поръчаме на няколко художници още картини, които можем да подарим на политици по света. Защото трябва да се ограничаваме само със сръбския президент. Извинявай. Да ви покажа няколко от по-сполучливите. Вижте. Тази картина може да се подари на руския президент Владимир Путин. Техниката и стилът смътно напомнят на Ван Гог, но всъщност това е съвременно произведение на изкуството. Майсторът е предал чудесно коремното неразположение на основния персонаж, който е ял развълване рулца от Алаци. Разбира се, ако подходим с балканска хитрост, можем да си спестим този разход и да поручим дубликат на картината на Вучич на половин цена и леко да я коригираме. Нали?
Мона Лиза в по-напреднала възраст пък е чудесен подарък за френския президент Макрон. Следващата картина представлява едно събитие от 6 май 303 година след Христа. Тук младият Джо Байден побеждава дядото на Тръмп на тогавашните президентски избори. Очевидно за всички тези векове научил слабото място на фамилия Тръмп. И последното предложение е за евентуално посещение на папата в България. Можем да подарим на Светия Отец ето тази картинка. В Ватикана голите мъже никога не излизат от мода, макар някой да каже, че тези са малко възрастни. Но извинявайте, все пак за любовта прегради има ли? Няма! Какво като си леко смачкан? Винаги ще се намери приятел си отия да те поизглади и друг да те изшкури. Така. Точка. Ние минаваме към следващата новина. Много е трудно да се определи дали е добра или лоша, но определено става дума за пробив. Така, уважаеми дами и господа, след устата и носа вече бъркат и отзад за COVID-19. И като казвам отзад, нямам никакво отношение към равчетата зад мен. В най-многолюдната страна в света започнаха да вземат анални проби от гражданите, изложени на най-висок риск от заразяване с коронавирус. Това се думи на държавната телевизия на Китай. Не бързайте. Не бързайте да се радвате. Много ви моля. Какво веднага да се разгащиш с усмивка? Ти, не. Ти, а ти, сменили си тампона. Ние, като хора с връзки, се здобихме с умален модел на тампон за взимане на проба. М-м-м. Ето. Да, си с фантастиш, Майене Фил. Между другото, ако ви интересува, проверих. Отзад съм чист. Да. Момент. Както казах, не бързите да се радвате, това просто е умален модел. Първата партида, която пътува към Европа, е с този размер. Този метод на извличане на проба е доста по-ефективен, защото така ще разкрием по-голям брой носители на заразата. Следите от вируса остават в ануса по-дълго време, отколкото в дихателните пътища. Това са думи на директор на болница в Пекин. Естествено. Аз сега да видя, ще посмея ли някой пак да се оплаче, че съм объркали в носа и оттам съм очипирали мозъка. Защото, приятелю, сега пак ще ти чипират. Но не по прекия път, защото от тук е доста по-близо. Ами, през струма, надолу, нали, дефиле, после КПП. Той е Бил Гейтс, освен че иска да завладее света, се окая извъртеняк. Айде, за шкуренето ще спра. Мен лично нищо не ме притеснява, защото ние българите сме свикнали на всеки извращения. Само не знам дали сега ще има разлика в теста при пътуване. Ми, примерно, тия, които искат на Гърция, ще си правят ли PCR-а през носа? Тия сол инклузова на кошада са... Не знам. Не знам. Изборът си е ваш, гъд също. И аз не съдя. Кой съм аз? Взимам тук някакви пари. Не, просто питам. Едно е сигурно. Тази година, морето ще ни излезе през... Всъщност, по-притеснителното е, че може не ние да влезем в морето, а то да влезе в нас. Съвсем свободно. Така. Сетих се, като махнеш това на мивката. Както и да е, докато ние се притесняваме, някои хора само търсят повод да обърнат гръб. Така и така сме на темата. Дами и господа, президента на Филипините иска ваксина в задните части. Еми да, къде да иска? Знаете, че в Азия тези части са най-добре подготвени и най-лесно биха поели удар. Да не забравяме, че половината азиатска икономика се развива с тези части. А в ръката боли. БЦЖ наборите помнят още и също биха се замислили. Убеден съм. Естествено, че... Моля те, за хората, които трудно приемат болката и действителността, е следващата ни новина. В Русия, приятели, пуснаха водка-матрицата. Тя се предлага в две патрончета от по 200 мл. Едното е с червена капачка, другото с синя капачка. Като производителите препоръчват да си изпият и двете заедно, за да не се натоварват потребителите със сложен избор тип. Ти кое избираш? Синято или червеното? А и както знаем, още от едно време в Русия какъв е твоя избор няма абсолютно никакво значение. Първите потребителски отзиви са, че в Русия и пиян, и трезвен ти се носи в матрицата. Критиците на тази теза твърдят, че вратите са отворени и всеки е свободен да продължи напред. Вече...
Ние приключваме цялата тази вакханалия с нещо любопитно. Учени попаднаха на рядка снимка на хора, хранещи си, извинявайте, в ресторант. Фотосът е от далечната 2019-та края. Изследователите са установили, че предците ни са се събирали на големи групи в закрити помещения и са консумирали храни и напитки в непосредствена близост един до друг. Какво точно ги е провокирало да го правят, остава загадка и до днес. Уважаеми дами и господа, следващия ни гост е в черния списък на Топлофикация, не защото не си плаща сметките, а защото през повечето време живее на място, където можеш да си схрускаш дъха и когато се превре в България, той парно не ползва. Бива на единствената точка на планетата, от която на където и да тръгнеш, навсякъде е север в общи линии. Усмивката е вечно на лицето му, но не защото е замръзнал в тази полза така, а заради голямата му душа. Моля, посрещете с аплодисменти дояна на полярните изследователи, професор Христо Пимпирев. Така. Добър вечер. Добре дошъл. Добър вечер, професоре. Много се радвам. Благодаря, че сте тук. Много се радвам да съм ти гост. Удоволствие изцяло мое. Нали мога да си позволя на ти? На ти ще говорим. Благодаря. Преди дни замина 29-та поред българска експедиция, но този път без теб. Как се чувстваш? По някой път... И аз не трябва да замина, тъй като тази е абсолютно шатава година. Виждаме, че плановете на целия свят се промениха. Така че няма начин да не се променят и на българската антарктическа експедиция. И едно от условията е да отират само хора, които да поддържат базата. За първи път ли без теб тръгва експедиция? Да. Това е и... Чоглаво ми е, не мога да кажа, че да ви е чоглаво. Освен това, медицинските изисквания, които са над 60 години, се препоръчва да не ходят. Аз все пак съм малко над 60. Така че и това също е причината. Не, че няма да отида, но... при това аз даже го изкарах и не разбрах, че съм го изкарал. Така че си имам и антителата. Къде е по-хубаво, в Лясковец или в Антарктида? За мен е в Антарктида, но и Лясковец не е лошо място, едно много красиво място. Даже един връх съм кръстил, връх Лясковец, който е един много красив връх в близост до българската база на планината Тангра. Но там ми е минало детството, така че на човек, където минава детството, все пак му остава в сърцето, но най-в сърцето ми е Антарктида, разбира се, защото там съм, освен че съм като вкъщи, там сме създали едно българско селище. Там е българщината, там ни уважават като нация, нямаме проблеми и с това да се чувстваме с ниско самочувствие, напротив, самочувствието ни е доста високо. Там, той има и защо. Там сме като приятели с... нашите съседи, испанците, веднъж да случим с съседи ние, българите, някъде. И то с испанци. Да, точно случихме, че са испанци. Тук винаги се разправяме с нашите съседи, по кои ли не е поводи. Южни хора, идилия. Да. Кой полюс е по-студен, северния или южния? Южния, разбира се. Там е измерена най-ниската температура на Земята. Поне на която е измерена на самата Земя, не от сателит. Това е минус 89 градуса. Това е като Марс. Такива са температурите на Марс. Така че Антарктида спокойно е наричат друга планета и там се правят тренировъчните лагери за такива междупланетните полети, които предстоят между... Ти си бил на Марс. Не само аз, много и други, да, но, на самия, но на самия Южен полюс е абсолютен Марс, тъй като това е една огромна ледена пустош, да, където има една точка, която излиза от уста, разбира се, мислена, уста на Земята се проектира на повърхността в най-южната и част и като за... някъде една минута правиш около светско пътешествие, тъй като пресича всички меридиани. А зимата изненадвала ли те? Коя? Нашата зима? Да.
нашата зима, да си призная, преди първата ми експедиция, излизах, имам една тераса вкъщи, излизах и гол до кръста и седях по един час на минусови температури. Тогава ли ти е било... Просто тренирам. Тогава ли ти е било най-студено? Тогава ми беше най-студено, когато тренирах. Да. Но разбира се, когато бях първата експедиция с англичаните, ние спахме с моя колега Пит Маркис, англичанин, спахме в една палатка 2 месеца. И то при минусови температури, където няма никакво отопление. Има само един примус, на който си готвихме. Храните бяха като бяха дажби. Т.е. имахме едни хранителни съндъчета, в които трябва да ядеш на ден толкова. Повече не няма можеш. Повече. Ще си изядеш на другия ден, трябва да не ядеш. И топлината ни беше именно от това газениче. Така че не ме е тормозило този студ. Но иначе тази красота, която те заобикаля, това, че ти си един от първото човешко същество, което стъпва на тази земя, преди тебе никой не е стъпил на този девствен лед, този девствен сняг, те скали, които се разкриват, просто те забравят за студа. А кои са били най-кризисните моменти за теб там? Без храна, примерно, сте оставили не, без вода? Не, храната не е проблем, въпреки че там не можеш да излезеш да намериш боровинки да хапнеш. Там няма какво да ядеш, освен, разбира се, пингвини и тюлени, които са забранени. Но, примерно, първите експедиции са се хранили именно с пингвини и тюлени. И аз съм чел рецепти. Между другото, съвсем скоро ще излезе една книга Антарктическата кухня, дето аз съм автор. Там се описват, има рецепти, примерно експедициите на Амундсен, на Скот, как са яли, примерно, тюлен, мозък от тюлен с яйца от пингвин. Тюлен по шопски, да. Пингвин по панагюрски, звучи добре. Имаш ли приятел пингвин? Е, това е пингвина Гошо, който, за съжаление, се спомина, тъй като това от първата експедиция. Не знам, незнайно защо ние казахме на пингвините гошовци. Така ни излезе от някъде. Това беше през 93-та и 94-та, когато бяхме на нашето място вече на Ливингстън и намерихме един пингвин с щупено крилце. Явно беше преживял битка с леопардов тюлен. Или с полярник за... Но нашия лекар Колю Василев го шинира, направихме му лазарет. Той седеше нашия Гошо, викаме Гошо, взимаме му скаритки да го храниме, не ще. Не ще да не, викаме. Ние ще го умориме, той пингвин, искаме да го спасиме с шинираното крило. И той само грачи и дойде в неговата пингвинка, която почна да му носи от океана скариди, то от нея взимаш. И накрая, когато си тръгвахме, ги пуснахме и бъди двамата като Гошо. Да. Бъди като Гошо. Да. Между другото, професоре, попаднахме на един документален материал, в който е замесено и вашето име. Е, сега ще го видим там. Яркото полярно слънце грее над най-южната точка на планетата, която се буди за живот. Нещо необичайно обаче се случва сред пингвините, които наскоро са имали гост. Той е донесъл нещо ново в клоните им, но след това неочаквано си е тръгнал. Това води до необичайно поведение, дори с блъсъци. Какво е провокирало това необичайно поведение на пингвините? Учените вече имат отговор. Аз бях специален за професор Пимпирев. Той само на мен ми викаше Гошо. Не, не се излагай. Той на мен ми викаше Гошо. Той на мен ми викаше Гошо. Не, на мен. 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 Пингвините се впускат в опасно пътешествие, за да разберат кой всъщност е Гошо. Те стигат чак до пълноводната по това време на годината Перловска река, за да изяснят кой е най-близкият приятел на професор Пимпирев и кой е истинският Гошо. Това обаче ще доведе до необичайни проблеми не само за българския полярник, но и за жителите на Хаджи Димитър.
нещо, което следим от вчера. Започна демонтаж на релсите на 30-метрови участък преди станция Хаджи Димитър. Както знаете, релсовия път се е надигнал и създаде проблем. Този участък е в най-ниската точка от трасето и до него преминава Перловската река. Този тип авария не е класическия с, да кажем, пропадането при тунелно строителство. Не всички обаче се решават на това пътешествие. Брат, аз викам да го дочакаме тука. Според мен, докато стигнат Перловската, Пимпирев ще тръгне насам. Става. Знам, той винаги се връща при нас. Така ли? Браво. Как си избираш хората, които да вземеш със себе си на Антарктида като екип? Говоря за външните хора, които и, нали, журналисти и не само са идвали в експедиции. Как? Това е най-важният момент, защото там е едно изолирано общество. Ако някой не ти харесва, не можеш да го изгониш да си тръгне. И той, ако не му харесва, също не може да си тръгне. Аз това ще кажа, някой чувство ли се търсене и да трябва да си тръгне и да иска да си тръгне? Не, имало е такива, но не може да си тръгне и трябва да го търпиш. Това е психология на малките общества, така че е много важно да избереш човек. Екипа. Да. Там и ледът е много твърд, няма как да го изкопаеш лесно, за да го закопаеш. Да, дори най-голямото ни постижение е, че никой не сме закопали, така че всички са се връщали живи и здрави. Но не сме имали някакви сериозни проблеми. А защо някой иска да си... С междуличностните отношения, защото човек там се променя. Той става по-добър. Там някакси зависта изчезва. Никой не ти мисли злото. Тук се има едни дрязги между хората. Не са всички добри. Не са. Или добрината им е скрита, докато там, даже да са лоши, излиза и малка добрина да има, излиза навънка и не се забелязва лошавината. Така, на минус 30, няма. Според мен, нищо не излиза навънка. Но не, там всеки зависи от другия и затова се получава това. Просто той, човек знае, че ако не разчита на човека до него, той е загубен. А как издържате психически? Защото все пак вие сте изолирани. Казваш понякога, като няма и ток, нямаш връзка със света. А, ние често нямаме ток, даже имаме режим на тока, нарочно го правим, за да пестиме енергия, разбира се. А как се издържа на... Чисто психически, вие сте... Ти каза сам преди малко, че едно общество, което е затворено някъде... Издържа се, защото ти имаш мисия там. Ти си отишъл да живееш там, да работиш там и да го правиш за България. Така че правиш нещо, което да докажеш, че българина е равен с великите нации. Паранормални неща, сблъсквали ли се явления? Защото хора казват, че там също, може би като останеш сам известно време или затворен и почва да ти се привиждат такива неща. Не, там има такива неща, но не да ти се привиждат. Това е доказано, защото много хора, мои колеги, лично аз, ми се е случило сънищата. Там, като сънуваш, ти сънуваш починали твои близки, които като живи. Те просто влизат в стаята и ти разговаряш с тях. Може да го пипнеш. В същото време виждаш, че твоя колега е до тебе, спи и хърка. Това е много странно. Това, примерно, се случило на мене, на професор Биолчев, Боян Биолчев, който даже го описва в книгата си Антарктида, окото на космоса. Той затова така да, и кръщава. Да, това трябва да питам, че това е някакъв, едва ли не портал. Да, така се казва и неговата книга. Еми, не мога да обясна и учените не могат да го обяснат. Може да има нещо. Но действително сънуваш близките си хора, но това е когато отидат за пръв път. Може би няма много, не ще я кажа, няма много кислород, нали, почва токсикация, не шегувам се тук. Но когато няколко пъти отидеш, вече тия сънища изчезват. А какво означава полярен съпруг и полярна съпруга? Същото ли е като неполярен съпруг или неполярна съпруга? Не при пингвините, а при в базата. Да, не при пингвините. Но аз като бях в първата ми експедиция с англичаните, при англичаните нямаше жени въобще. Те имаха едни контракти, това само англичанин може да си го позволи, 2 години и половина е на Антарктида без връщане. Тоест,
Той не може да се върне там, живее 2 години и половина, по примера на Робърт Скот, който толкова са му били експедициите. И това само млади момчета. Сега той, ако има семейство, деца, не може 2 години и половина да го няма. Щях да кажа, секса мираж ли е на Антарктида, но ти току-що ми говори. Имаха тогава ще ви кажа, че тогава, когато бяха само мъже, в туалетните имаше плейбой списания. Това беше секс. Няма как. нямаше интернет, нямаше нито телефони. За всичките тези години припламвала ли е любов между полярници? В смисъл, дали е имало полярно семейство? О, разбира се, аз една книга мога да напиша. Любовта в Антарктида, всяка експедиция има, разбира се. Когато има жени, има мъже, винаги припламва, това е неминуемо. То виж вече, че не е нужно да има 2 пола, така че пък и на Антарктида има и пингвини. Но там действително Гошо. До пингвини не сме стигнали още. Не си разрешавал сложни любовни антарктически драми? Е, по принцип, по някой път се получава, но все пак тези, които са вкарани в тази любовна антарктическа драма, се усещат и не е много на показ. Скъпи приятели, знам, че гостът ни ви е толкова интересен, че не искате да изпускате и думичка от неговите истории, но пък ние мислим за вас. Не стискайте, отивайте до туалетната, ние пускаме реклами, така че сега е момента. 3, 2, 1. Знам, че чакате с нетърпение, затова продължаваме директно с професор Пимпирев. Битува мнение, че професорите са много скучни хора, които пишат книги, по цял ден са забити в някакви стаи. Ти управляваш абсолютно напълно. Аз пиша от време на време. Не. То е похвално. Късал ли си много на изпит? Не обичам да късам. Да си призная. Аз това ще да кажа, че толкова блак и усмихнат човек. Не, връщам понякога да понаучат нещо. Все пак, ако нищо не знае, после като питат кой ти е предавал, аз си изложа. А смешна случка със студент? Помниш ли? Напълно? Има доста смешни случки със студент. Примерно, още като бях млад асистент, с доцента изпитваме една студентка, така засукана. Има един термин в геологията, той се казва навлак. Тоест, навлак, когато се навлича едни пластове на други пластове. Сега е модерно свлачището, когато се свличат едни пластове. Тогава това е навлак. И тази студентка само навляк. И той вика, слушай сега, момиче, ти откъде си? И аз съм от Разград, от едно село до Разград. Имате ли ракийка там? Такова. И имаме той баща ми. Ако дойдеме с професор Пимпирев на гости и не се обадиме, тогава ще сме навляци. Това е лаво. Да, те заповядайте. Ще заколиме. И ако не си и тръгнете, да си имаме прекскърен от това. Как ти каза навлак, кой камък ти е любимия? Еми, любимия... Аз се занимавам и с вкаменени организми, т.е. с фусили, освен това, но и харесвам и скъпоценните камъни. Разбира се, но любимия ми камък е красивия камък. Ако трябва да избереш един камък, за да го хвърлиш по врага си, ако трябва влезем в поговорки, кой камък ще е това? Или какъв камък ще е това? Еми, ще гледам да не хвърлям камък по врага си, а да го убеда с слово. Добре. Аз да ти призная, геологията ми се струва много скучна наука и реших да се поразровя и да разбера с какво пък толкова са интересни тия камъни. И отговор дойде като круше на Антони Джошуа. Хоп! Това са хълмове. След него, второ от Шотландия, с тези стръмни кварцитни хълмове с характерни конични форми, наподобяващи гърди. Исках да ви попитам и за ето тези форми. Те в резултат на ерозия ли са? Те са доста красиви, да. Доста са красиви, някои приличат на хубави дамски гърди или на така едно добро оформено дупе. Да, отгоре не случайно стои друго дупе. Предполагам, същия отговор важи и за ето този случай. Да, това е един хубав фалус. Нека сега рязко свалим градусите и да научим нещо повече за ледниците.
Бързото пене предизвиква ли повече опасни цепнатини? Да, разбира се, но това е доста така естетично направена скулптура в леда. А какво трябва да направи човек, когато попадне в такава огромна дупка? И освен да се загуби и да не забрави откъде е влезъл. Ако трябва да разкажете... Между другото съм абсолютно сигурен, че след този разговор вече има опашка пред Софийския университет или поне, че ще има. Геолозите имат ли списание за красиви камъни? Както има Playboy, така да има Playrock. Има, разбира се, но... Сериозно? Красиви камъни... Например, ето така. Това е доста интересно и вълнуващо и примамващо. Да. Благодаря много. Благодаря, че беше тук. Уважаеми дами и господа, следващата ми гостенка е обиколила всичките квартални кръчми, притежава поне едно саше и владее единствена по рода си техника за галене на коси. Момичето, което не е само, че не стои в сянката на родителите си, ами вече хвърля такава върху тях. Моля ви, посрещнете най-милата ми Мила. Дами и господа, Мила Роберт! Извинявайте, наранихливи, аз съм вокруг на младини, да имам чисти старини. Ти си с мен, не е проблем, сами ще се заведем до най-близкото вкъщи. Все по-забъркано му гъщи. Ангела ми вече не уни, стига сме били маймуни, стига вика лягай тук, стана светло и не ми пука. Писна ми от тая скука. Не искам мъжа ти, мила, не искам мъжа ти споко, искам само моя мъж, моя мъж е веднъж. Не искам мъжа ти, мила, не искам мъжа ти споко, искам само моя мъж, моя мъж е веднъж. Извинявайте, възмутихливи, аз съм мила през деня и много груба през нощта. Ти си с мен и е проблем, най-добре да се разберем за някой друг ден. Малко по-трезвени и будни. Ангела ми не разбра как стигнахме до тука. Ти си шефа на това да си краля на нощта и буклук на сутринта. Не искам мъжа ти, мила, не искам мъжа ти споко, искам само моя мъж, моя мъж е веднъж. А тя те чака някъде там и се надява да си сам. Ама ти си нагъл и не те е срам, от тях не го приемаш като храм. И затова си водиш цял харем, да не останеш на сухо някой ден. Винаги да има за пиене, винаги да има за ене. Thank you. Добър вечер. Много ми е драго. Може би ще е по-хубаво да отидем там. Хайде. Къде да оставим китарата? Ще дойде помощ. Благодаря. Заповядай, мила, мила. Благодаря много. Добре дошла. Благодаря много. Чудесно начало на този непринуден весел разговор. Да, просто по едно време си сетих за текста на песента и за това, че сме всъщност, знаеш телевизията. Ли, ние хубаво си говорим, но ти нямаш микрофон. Нямам микрофон. Имаш микрофон, аз съм прост галфон. Добре, окей, айде, че беше във Рими. Някой да не те обвинява, че ще вземеш мъжа? Да. Да, бе. За това е тази песен, да. Смисъл, има общо с лирическия герой. Има със сигурност. Значи повечето неща в моите песни са си такива, каквито са. Не, това за жената е жестоко. Има ли конкретна случка или... Има конкретна случка, да. Да. Кажи. Ами... То е много такава, малко тинейджърска, вече късно тинейджърско. Те семейства се развалят с тия тинейджърските. Така е, така е.
песента точно разказва и за мъжа, който по-много, нали, да. И за жената, която много, нали, върти опашка, лисича, жена сладка. И разказва за точно за тези едни ситуации, които в случая тази песен, мисля, че малко ги оправдавам на младостта. Така, нали, защото сме студенти. И така, по истински случай, всичко е наред вече. Добре. И на мен... Ти си добре? Аз съм супер. Добре. Никой ти не е дошла да те бие? Не. Аз, за съжаление, и аз съм добре. Това е супер, супер хубаво. Добре. Окей. Okay. Защо не Мила Гергова, а Мила Роберт? О, как звучи. Мила Гергова. Гергова. И двете звучат добре, но защо... Мила Гергова е звучи добре? Да. Мерси. Моля. Мила Гергова. Ми много е сериозно. В смисъл, в България даже с тази фамилия беше окей. Okay. Доскоро, по мен. Сега не знам. Да, Мила Роберт е по-френско. Мила Роберт е по-френско, по-английско. По-джиджано, по-джиджано такова. Дъщерята на Ваня Щерева или майката на Мила Роберт? Кое от двете? Ти зоти по-джиджано. Ими са, не, аз си кривя душата. Бих казала, че нито едно. Благодаря. Да, тези определения преди някакви имена са много неловки. Така да се сетите, значи това е този човек, точно, който постигна еди какво си пред еди. Ти смяташ, да, че ще си популярна, ако не беше дъщеря на Ваня? Чудя се понякога. Чудя се. А дразниш ли, че си каквото и да се случва, винаги те свързват с майката? Да, малко ми е неудобно. Също няма как да те свързват, но говоря за точно определена свръзка. Да, със сигурност ми е малко неловко. И си мисля, че не е нужно. Но разбирам, че това е метода, по който да се сетят хората. Коя аджеба беше тази? Да, това е тази. Так... Това е някаква нужда да се свързват връзки. Точно сега трябва да ти направим една изненада. Колеги, моля, Ваня Щерева! Аплодисменти! Не! Фана шега. Това пречело ли ти е, това, което направих току-що? И помагало ли ти е да те свързват с Ваня Щерева? Мисля, че колко да ми е помагал, колкото... Мисля, със сигурност съм израснала в среда, която ме е потикнала да правя това, което правя. По такъв начин ми е помогнала и всичките смешки, цялата свобода на живеене и на мислене, въображение. Със сигурност това ми е помогнало. Но определено този етикет по-скоро бих казала, че ми пречи. Може да говориш спокойно, базикахме се, няма да влезе. Със сигурност. Не, знам. Коя е по-луда от двете? Тя със сигурност, тя. Аз съм малко практична. Аз не крада, между другото. Просто искам ти подаря нещо след малко, ама айде. Добре, след малко обаче. Време. Червило? С майка ти разменяте ли си гаджета? Ох, само това остана. Аз харесвам по-зрели от нея. Така че не. Много ти благодаря за това нещо. Би ли си снимала гола? Снимала съм се. Кога? Отдавна. Къде? В апартамента на един приятел. Не, няма предвид Хаджи Димитър, блок 235. Лагера. По-скоро, идеално. Аз съм Емил Марков, близо е. Но мисълта ми е друга. Къде са снимките? Снимките не знам, между другото. Аз ги нямам. Това е велико. Някой ги има. И ако излязат някъде, може би ще ми е офертата, нали така става? Ми не знам. Мой са излизали, ама не ми е оферта. Така ли, кога стана? Еми нищо, еме една тук. Зад бюрото. Не, е лошо ли ти е? А харесваш ли фотосесията на майката ти за Playboy? Виждала ли си? Ох, спомням си, като бях 6-ти клас. И за пореден път се преместах в ново училище. А ти си само 7-ми клас? Аз съм само... Не, 6-ти. 6-ти, да. И пред училището имаше някакъв ретро брой на Playboy с майка ми. Как звучи ретро брой? И отивам на новото училище и това виждам. Съм... Беше, никой не знаеше, нали, коя майка ми тогава, но на мен ми беше като някакво... Било интересно на родителските срещи. Поудяваш ли вече, че те питам 4000, може би, пъти за майка ти? Виждам, че това е лайт мотива. Не, правим го нарочно да те дразна, но ти не се дразиш по никакъв начин. А какво ще ми подариш? Добре, след малко. Окей. Ти всъщност мила ли си? Мила, само мила, да. Не, всъщност дали си мила ти, мила? Така като ме гледаш? Така като те гледам си мила, но то това, което се вижда, почти никога не е това, което е. О, при мен е всичко, дето ми е тук и навън. Така гледам да живея, да ми е по-леко, да не стават обърквания. Не, живей така, леко. Мила ли си срам скоро?
гледам да не ме е срам, така че винаги го мия, да. С обезмъслител, с всичко, много внимателно. А успяваш ли? Веро, да. А от какво си мила последно срам? Последно ме беше срам от себе си, разбира се. Точно, сега реално е са ме... Че спочна като киворки в руки, да се търся поза. Даже е са ме хвана срам, защото там в песента, като я свирих, там имаше едно изречение, дето много фалшиво го изпях и това ме е срам, да. Ти си, между другото, си известна с единствената по рода си техника на галене на коси. И тук сме ти приготвили нещо, което, за съжаление, ти сега ще се правиш на изненада, защото майче видя, когато идваше насам. Ами, нормално, значи влизам тука и под бюрото има някакви женски глави. Да седна до теб, ако искаш. За себе си. Ами, добре. Повярвай. Кажи ми само, много ти се моля, точно в какво си изразява техниката за галене? Трябва да бъдеш... Как да обърна главата? Много миришиш, мила, браво. Благодаря, много се радвам. Трябва да е много нежно. Чакай, тази има горелче, вижте. Чакай, ще го махна. Трябва да си нежен с човека, който галиш, да си... Те вижте, си изчупили носа. И така ли ще ти покажа как да галя главата? Да, коса. Добре, ти как... покажи ми ти как го правиш, за да видя... Ми аз не колко... галя. Ти не галиш? Ми, не си спомням да ми се случило да галя много време повече нещо от това. А кучета? Кучета гледам да не галя, изобщо, защото ме е страх. В смисъл, непознати кучета не галя. А познати? Много ме ближат и не ми е приятно. Еми... Кучета на познати. Да. Не бе, галя кучета, но играя си с тях повече, не си спомням да галя печак. Добре, пробвай е така, сега. Аз се притеснявам от близости, както усиличи, така че... Е така, хвани и бавно гали косите. Е така, отгоре додолу. Не те ли е гнус, бе, братче? А не се ли умазняват както са? Не обезнявам, тя пъде ще се къпе, така или иначе имате някакви намерения за вечерта. Аз съм забелязала, че момчетата, някои момчета, които аз съм галила, обичат е така. А ти галиш момчета си? Това е готино галене. Да, и е така, и така да дърпане също харесват. Леко дърпане на косата. Аз това само в порнофилмите съм го виждал с дърпане. Но окей, добре, махнем се. Ти, между другото, си известна освен с галенето на коси и с галенето с косми върху платно, понеже съм чувствителна кожа, гримьорката ни не използва пудра от кутия от малък плик, затова лицето ми е изпълнато и бледо като платно. И нека да се възползвам и да бъда твоя... да бъда основа за твоя талант. Възможно ли е? Да бъда твоя е по-хубаво, но... Добре. Случая само основа. Ще рисувам с косми по теб, хайде. Благодаря ти от сърце. Уважаеми дами и господа, започваме една метаморфоза, която след малко ще разберем докъде ще стигне. Аз обръщам, за да може Мила да почне да работи и ще си говорим междувременно с нея. Това за мен е много приятно. Кое? О, това, което ми се случва в момента. Леле, какъв кеф. Сериозно ли говориш? Да, много обичам да рисувам по хора, много обичам да ги гримирам. Имаше една нова година, 2013-та, която имаше някакво техно в къщата, в която бяхме. Беше страхотен купон. Mm-hmm. Аз стоях на горния етаж. И се изреждаха хората, които се уморяват от техното, да се качват при мен, да си лафяме, да ги рисувам целите. Ужасно звучи, нали се сещаш просто? Аз бях на втори етаж, се качваха да се изрежат. Да, малко, нали, не се, да. Не, няма значение, аз и те слушам, да е теб така мазали ли са те по лицето? О, сигурност. А по тялото? А, по тялото май не. Опа, аз май ти цапам малко костюма, ще внимавам повече. Но това е водна боя, не би трябвало да... Сиукс, а ти мазал ли си някой по лицето? Да, със сигурност. По гърба? По гърба, да, рисувала съм по гърбове. Цяло много обичам да рисувам по хората. И когато ми се отдаде възможност, дори и в национален ефир, аз винаги... Това е важно. А казвал ли си някога не по лицето? Не. Вине, а ти? Два пъти. Какво се случваше? Бяхме в Бургас. Какво в Бургас? Нищо, от тогава нямам приятели в Бургас. Фото е в Бургас, то си остава в Бургас, нали знаеш? На 30 км от София не се брои. Body paint, как се казваше, Иван Яхмеджиев ли беше най-известен? Body paint, би ли излязла така? Аз съм излизала така.
Това са снимките с Соня приятел, дето ги няма. Точно Соня приятел сме излизали по всякакви начини. Добре, да се обръщам. Добре, само искам да кажа преди да се обърнеш. Ти си футболен запалянко на отбор, който още не е създаден. Тара! Уважаеми дами и господа, излизаме в кратка рекламна пауза, за да разберете колко трайно изкуство е това върху моето личице. Мерси. След като вече знаете къде ще отидат парите ви, продължаваме да се грижим за душата. Ви, разбира се, с Мила Роберт. При Мила, при родители, малко е нелепо, прости ме, имам още известно време да довърша този ведър разговор. Не, не, ти си стой както ти е приятно. Благодаря ти. При родители и спортисти, ти как избра да спортуваш музика и не само? Ами от дете някакси само да чуя музика и хай така. И много, много ми е интересно, много ми е приятно. Не спирам да слушам музика, слушам музика постоянно. Винаги съм със слушалки. А ти са правили песни за цял албум? Имаш ли намерение да издадеш цял албум? И дали имам намерение да издавам цял албум? Не, базикам се. Има ли песни за цял албум? Цял албум? Заповядай. Това е голяма изненада, благодаря много. Виж как да иде хубаво. Обложката е жестока. Реално, името също. Да кажа нещо. Его трип. Обложката беше друга. Обложката беше съвсем друга. Нямам маникюр, това исках да направя аз. Да, по принцип, оригиналната обложка ето тази. Е, това са снимките уния от това. Да. Но, това е по-смешно. Не, и другото е хубаво. Що? Хората кефят ли си или искат да пееш повече кавари? Масата, според мен, би искала да пея кавари. Моите приятели от концерти и Инстаграм, които съм срещала, се кефат и на албума. Има адски много, имаше супер много гледани с Азис или с Ивана кавъра. Аре, с Азис кавам, защото беше с него, но с Ивана тя не се включи. Ти нарочно ли го направи това, за да търсиш популярност? Пародия ли е? Не е пародия, със сигурност. На шега ли е, смисъл? Аз много насериозно взимам всичко, всяка музика, която правя. Аз пък съм си мислил, че на шега, това съвсем откровено. Изключително насериозно се взима всичко в този живот. Що с тях, цяло... че даже направи дует с единия? Дует? Да. Ето, да, той беше там. Съзис говоря, да. Това беше много хубаво, беше леле, най-хуя ден. Но аз наистина харесвам поп-фолк, като бях дете. Лятото, когато бях на 6 години, цяло лято само това съм слушала във Варна зад блока. Само това. Още от тогава си имам така любов към ретро-чалгата. Вече новата не я знам, но... Тя новата е хип-хоп вече. Ами тук цяло в момента и комерциалната музика и чалгата са някакви така... в едно море. Аз не мога много да намеря разлики. Хип-хопа е чалга, чалгата е хип-хоп или някакси се сляха. За мен поне в моите девствени уши в общи линии. Да, има много готен хип-хоп ден. Факт. Уважаеми дами и господа, сега пред очите на цяла България ще слея Гени Смила по начин, който е подходящ за гледане дори от нейните родители. Време за кофти, Гени. Мерси. Води ме в някоя квартална кръчма и поръчва. Ти за мене и си сби заради мене всичко живо. Да ни псува от целувките ни бясно да бясно карай на червено. Направи за мене нещо откачено, нещо диво, нетипично. Все едно какво, но нека е различно. Полудем тази нощ. Yeah, yeah. Много ти благодаря, тя книжка. Милишка. И сега за едно избухване отиваш и те пускаме. Искате или не, за днес приключихме и ако котка не ми мине път, ще съм тук и следващата седмица по същото време. Вие междувременно може да ни пишете на събота вече с Митко Павлов @gmail.com.
предлагаме много по-малко време от 15 минути. Слава, но какво пък, сцената ни не е за подценяване, приятели. Сега ви оставям на компанията на един човек, който танцува така, както вие, като си изключите сешоара с мокра ръце. Аплодисменти за човека, не човек! Реми Тойн!